Хората, които Бог създаде в началото, бяха без грях. След като те бяха съблазнени от Сатана, започнаха да се отклоняват от Бог. Сатана ги поквари и постепенно те започнаха да живеят в грях и също станаха роби на Сатана. За да успее да спаси покварените хора от властта на Сатана, след като ги изведе от Египет, Бог издаде някои закони, които да следват. Да. Например, не бива да почиташ други богове, освен мене. Не си прави никакъв ваян образ. Помни съботния ден, за да го освещаваш. Уважавай майка си и баща си. Не убивай, не прелюбодействай, не кради. Не свидетелствай лъжливо против ближния си. Да не притесняваш ближния си, нито да го ограбиш. Амин. Да не остава в тебе заплатата на надничаря ти през нощта до сутринта. И така нататък. Слава Богу. Тези закони ясно казаха на хората какво може и какво не може да правят. Предупредиха хората кой път да следват и на кои правила да се подчиняват. И ги научиха кое е правилното и кое е грешното. Като издаде тези закони, Бог също така посочи кое е грях и кои действия са грешни. С прилагането на тези закони като база за сравнение, човешкото поведение беше ограничавано и контролирано във възможно най-висока степен. Хората вече не бяха нецивилизовани и невежи, както преди. И започнаха да спазват законите. Да наричат Бог с името Йехова и да почитат Йехова. И да спазват Шабата. Хората, които нарушаваха и не спазваха законите, получаваха подобаващо наказание. Значи така се е случило. Разбирам. Бог издаде закони и относно храната, облеклото, дома и транспорта в ежедневието на хората. Например, всяко животно, което има раздвоени и разцепени копита и преживя, не го ядете. Да не обираш повторно лозето си, нито да събираш баберки от лозето. Да го оставиш на сиромаха и на чужденеца. Аз съм Йехова, вашият Бог. Амин. Да не стрижете косата на главата си в кръг и да не разваляте краищата на брадата си. Еха, много са подробни. Така е. Май имаше над 600 закона. Колко са много? Хората бяха невежи преди. Ако Бог не беше издал тези закони, те нямаше да разберат дори тези най-основни правила. Да. Уреждано от Божиите закони, ежедневието на хората вече не беше пълен хаос, защото хората имаха ясни цели и ясно поле за действие. Да. Откакто заживяха според Божиите закони, хората започнаха да се държат по-добре. И в ежедневния живот на човечеството вече имаше ред. Да. Издаването на тези закони даде на хората ясни критерии за социален морал. И също така ги научи как да живеят. Това човечество вече не беше това, което Сатана изкушаваше, покваряваше и поробваше. И което нямаше способност да се опълчи на Сатана. А такова, което проявяваше инициативата да спазва Божиите закони и да почита Бог Йехова. А също така и да живее според закона по методите, на които Йехова го беше научил. Всичко това беше първият етап от Божието дело върху човека и също така делото на епохата на закона. Епохата на закона ли? Делото на епохата на закона. Да. Делото от епохата на закона ли? Не знаех за това. Аз съм чувала това и преди. Пише го в Библията. Делото в епохата на закона водеше човешкото поведение и внесе ред в ежедневието на хората. Но те все още не се бяха отървали от греха. И затова, под натиска на греховната си природа, хората нарушаваха законите и винаги бяха заклеймявани от закона. Така хората живееха под заплахата да бъдат осъдени на смърт от Божиите закони. Човечеството живееше в риск да бъде напълно унищожено. Да, точно така. Това човечество не само не можеше да продължи да живее подредено според закона, но и се сблъска с реалността то отново да бъде отвлечено и напълно поробено от Сатана. Така че, според нуждите на човечеството, Бог взе решението, че ще спаси хората от техния грях. Ще им позволи напълно да се отърват от оковите на греха
за да не бъдат в риск да бъдат отново поробени от Сатана. Затова Бог се облече в плът и дойде сред човечеството за пръв път. И беше разпънат в тази плътска форма вместо човечеството, като принос за греха му. Като така спаси човечеството от кръста, с други думи спаси човечеството от греха. От тогава хората са изкупени, защото Бог стана плът и се превърна в техен принос за грях. Греховете им бяха простени. Те бяха годни да застанат пред Бог директно и вече не бяха нито обвинявани от Сатана, нито поробвани от Сатана. От този момент нататък човечеството беше избавено от Божиите закони и не беше изложено на риск от осъждане на смърт от тези закони. Вместо това, хората бяха изкупени с кръвта на Господ Исус. И се радваха на изобилна благодат, след като всичките им грехове бяха простени. И това беше вторият етап от делото, което Бог извърши след епохата на закона. Беше делото на епохата на благодата. Слава на Господ. Чичо, значи Господ е извършвал делото на епохата на благодата. В епохата на благодата Бог дойде тук и работи сред човечеството. Приел формата на обикновен човешки син. И въпреки това хората се радваха на наистина изобилна благодат, дадена им от Него, която не бяха преживявали през епохата на закона. Като, например, Бог нахрани 5000 души. Да, и той съживяваше мъртви. Лекуваше парализа. Лекуваше прокажени. Да, а слепите проглеждаха и немите проговаряха. И той излекува толкова болни. Така. През тази епоха хората наистина се радваха на изобилие от благословии, благодат и защита от Бог, които досега те не бяха преживявали. И заради кръвта на Господ хората не бяха оковани от греха или пък обвинявани заради греховете си. Благодарение на Божието изкупление, хората вече бяха годни да застанат пред Бог, да го срещнат лице в лице, да му се молят и да го призовават. И нямаха нужда от посредници. Връзката между човек и Бог стана с една крачка по-близка. Човешките грехове не бяха препятствия за близостта с Бог. С кръвта и благодата на Господ Исус, човечеството вече беше напълно годно да застане пред Бог. И тяхната връзка се подобри дори още повече. Господ ни обича толкова много. Любовта му е велика. Така е. Благословени сме. Слава на Господ! Въпреки, че Господ Исус беше разпънат като принос за грях заради хората и по този начин те бяха изкупени, човекът все още не се е отървал от греховната природа. Човечеството още живееше в оковите на греха. Можеше да се противи на Бог и да се бунтува срещу Него. Наистина е така. И така, въпреки че хората се радваха на много от Божията благодат и греховете им бяха простени, хората все още не знаеха как да се боят от Бог и да отбягват злото и как те могат да следват Божия път. Колкото и благочестиви, търпеливи и обичливи да изглеждаха, коренът и същността на съпротивата им срещу Бог останаха непокътнати и нямаха пътя и способността да се отърват от греха. Те просто живееха в порочния кръг да съгрешават през деня и да изповядват греховете си нощем, без да следват път. Наистина беше така. А което е по-лошо, те знаеха много добре какво е грях и какво е съпротива и бунт срещу Бог. Но не можеха да се възпрат, те все още живееха в тях и страдаха много. А коренът на всички тези проблеми беше тяхната греховна природа. Тоест, те бяха причинени от покварения нрав на хората. Виновна е греховната ни природа. За да се преодолее тяхната греховна природа, трябва да бъде преодолян техният покварен нрав. Най-прекият начин да се преодолее човешкият покварен нрав е като бъде цялостно пречистен. Когато поквареният нрав на хората бъде пречистен и се отърват от него, греховната им природа вече ще бъде променена из корен. Това обяснение е доста ясно. Разбира се, проблемът със съпротивата и бунта срещу Бог също ще се реши. Да. С точно тези проблеми хората се сблъскваха в епохата на благодата. И човечеството трябваше да измисли решение за тях. А според човешките нужди, след епохата на благодата,
Бог вече е започнал своето дело от следващата епоха. Следващата епоха. Понеже делото в тази епоха цели да се справи с греховната природа и да пречисти поквареният човешки нрав, човечеството има нужда Бог да извърши още един етап от своето дело. Този етап от делото вече няма за цел издаване на закони или предоставяне на изобилна благодат на хората. Той е делото на наказанието и на съда. И само делото на наказанието и съда може да избави човека от греховната природа, да преодолее покварения му нрав и да разреши радикално проблема с поробването на хората от Сатана, след като те от невежество са се поддали на съблазънта му. Само това дело ще придобие човечеството и то ще приключи 6000-летния план за управление на Бог. Епохата, в която се извършва това дело, се нарича епохата на царството. Има и епоха на царството. Това е делото на епохата на царството. Божието дело наистина напредва. Има надежда да се отървем от греха ни. Да, Тази епоха е етап от делото, който е продължение на предходните две епохи. И за това човечеството няма нужда от много закони, нито от изобилна благодат, а има нужда от всякакви истини, които идват от Бог. И тези истини съдържат истини за разобличаване за същността на покварения човешки нрав, истини за това как хората да се покоряват на Бог, истини за това как хората да почитат Бог и как да бъдат подобаващи сътворени същества, истини за отбягване на злото, истини за това как да вървят по правилния път в живота и още. Словото се явява в плът е книга, която съдържа истините, изразени от Бог в епохата на царството, за да спаси човека от покварения му нрав. Божиите слова са толкова изобилни. Те са истината. Те могат да се превърнат в живота на човек и да го отведат към правия път. Амин. Колко дебела е книгата. Това е първи том. Дали има втори? сигурно. Колко ли тома са? Изглежда, че са 6. Естествено, в тази книга Бог говори на човечеството по най-разнообразни начини. Понякога той говори от позицията на човешката природа, понякога използва божествената гледна точка, а друг път говори от гледната точка на трето лице. Словата му включват увещания, напомняния, предупреждения и утешителни думи. Разбира се, има и упреци, разобличаване, наказание и съд, заклеймяване и подобни. Независимо от начина, по който Бог говори на човека, Бог предоставя пътя, истината и живота на човека по свои собствени начини. Всички слова, които Бог изразява, изпълняват словата, казани от Господ Исус. Аз съм пътят и истината и животът. Никой човек няма да отиде при Отеца, освен чрез мен. Слава на Господ. Изпълняват пророчеството от Откровение. И който е жаден, нека дойде. Който иска, нека вземе даром водата на живота.